Ох, то направо долу е меко, сочно. Между камерно ръце и реване. Право като реване, долната част. Не, че аз съм го правила, но е много хубаво. Слагаме топлото мляко, 7 грама мая, разбъркваме и слагаме 50 грама захар. Слагаме едно цяло яйце и един жълтък. 57 грама разтопено масло, брашно високо на протеин, 390 грама ни трябва, чайна лъжичка сол. И сега го изсипваме на няколко части. Сега вече взе да става тесто. Съответно с бъркалката не е удобно и вече почваме с ръце. Така, хубаво. Аз нямам си в ръцете. Мислиш, докато не стане хубаво, меко, гладко тесто, да не ти лепне. Не трябва да става твърдо. Месиш го лекичко и така нежно. Сега го слагаме за около час и го покриваме с фолио. Слагаме 115 грама меко масло и 50 грама бяла захар. После 100 грама кафява захар, 30 грама сметана и малко ванилия и пак щипка сол. Така. Добре, не взех най-добрата бъркалка. Сега правим по-нежно за рулцата. 75-6 грама масло, 130 грама кафява захар, 5 грама канила. И ето ни го тестото, касало. Сега намазваме с места. Дайме залепим тестото. Сега го режем на 8 рулца. Покриваме с фолио и ги оставяме да втасат рулцата в тасали. Сега ги слагаме да се пекат на 180 градуса на предварително загрята фурна. Рулцата са готови. Сега правим айсинга, за да ги намажем докато са топли. 120 грама крема сирене, 50 грама масло, меко, малко ванилия. Сега хубаво бъркаме, след това добавяме пудра захар. Сега мажем. Ето канелените ни рулца са готови. Сега ги чакаме да изстинат и може да си хапваме.